Амазонската джунгла. Място, което звучи като мит. Далечно, диво и безкрайно зелено. За някой тя е последния велик храм на природата, за други просто белият дроб на планетата. Но какво всъщност знаем за нея? Това е най-голямата тропическа гора в света. Тя обхваща над 5,5 милиона квадратни километра, площ по-голяма от целия Европейски съюз. Разпростира се на територията на 9 държави в Южна Америка, но най-голямата й част, над 60%, се намира в Бразилия. През нея преминава и най-пълноводната река на света – река Амазонка, която понася със себе си повече вода от следващите 7 най-големи реки, взети заедно. И въпреки огромния и мащаб, амазонската джунгла е изумително плътна и наситена. Всяка педия земя, всяко дърво, всяко листо е част от мрежа, която животът е преплетен по най-невероятен начин. Там природата не просто съществува, тя бушува, расте, диша и се защитава. В нейните дълбини се намира най-голямото биоразнообразие на планетата.